Доколко тези новини са подчертано оптимистични, доколко е, има яснота вече за краткосрочното и дългосрочното бъдеще днес на базата на изказванията и на Наско Сираков и на шефа на фирмата, която става партньор, бизнес партньор в Левски. Какви са впечатленията ти, Тоне? Общо взето, въпреки че на мен и на повечето сили фенове, както се казва, душичката им се е свила от много време, стана много време. Не говоря времето без Тито и Купа, говоря времето с големи финансови проблеми, но последните години и половина, там след драмите с лотарията, с предишния собственик Бошков, наистина е много тежко. Сирако го каза днес, е абсолютно прав, кошмарно тежко е. Иска ми се този път да си мисля и си го мисля, че започва да се вижда слънце и на Синята улица. Защото партньорството с букмекерската компания е за 5 години. Общо взето изглежда стабилно до степен, че на Герена най-после ще дишат малко по-спокойно финансово. За нито една компания, кварталата Хлебаренци под Зеленчук до футболен клуб, не е приятно да не се взимат заплати. С месеци наред да се загуби. Загубили се това усещане за финансова сигурност, на който и да е работник, не е хубаво. В Левски стана всекидневие. Обидно беше през лятото феновете да събират пари в една кутия за хората, които поддържат терени и така нататък. Когато си минал това само преди няколко месеца, днес за мен това е една отлична новина. Бих използвал и повече суперлативи, но наистина много се напатихме. Искам да караме крачка по крачка, да не летим в облаците, да гърмим фойерверки и така нататък. Но ако погледнем реално, 5 годишен договор с тази компания, гарантира една здрава основа. Аз от тук още първите изречения искам да кажа, че съм от хората, които държат Левски да използва всичко това, за да си плаща задълженията. Защото през годините се харчиха много пари за трансфери и какво ли не, но не и да се погасява задължения, държа да се погасява, за да може в крайна сметка този кошмарен филм в един момент да свърши и да се почне на чисто, доколкото е възможно. Това е за начало, ще говоря повече. Като дни иначе, какво очаква сините тази седмица, защото те горе-долу след днешния брифинг се програмираха. Днес беше обявено партньорството, договора, спонсорския, както искате го разбирайте. Само да те питам по този въпрос, защото упоритно не се казва спонсор. Сега става въпрос за партньор. Сега ще ти кажа, ако мога да кажа аз, разбира се, колкото знам. Днес е това. Утре общо събрание на Левски, което е изключително важно. Там със сигурност ще прехвърчат сериозни искри, защото феновете са набрали жестоко. Много фенове са акционери, по-дребни, но ще са вътре, ще се изказват и така нататък. Сирако ще трябва да дава отговори и е крайно време. Това е утре. В сряда беше анонсирано, че Наско Сираков, Лъчезар Петров от фирмата партньор и Мари Штилов ще се срещат. Вече ще има конкретна оферта. Това, което ви отбелязахте миналия понеделник, че имаше среща и покана без оферта, сега ще има конкретна оферта и в парични знаци. И според мен до четвъртък Штилов ще трябва да отговори. Поне така дочувам и така е моята информация. Той достатъчно време ще помисли, сега ще чуи офертата. Сега, ако иска още ден-два, може да го изчакат, но не бива да е по-дълъг този срок, защото един вариант Стоилов идва и поема Левски с щаба си, с Цанко Цветанов, Сити Бримов, нещо, за което огромна част Синя България, включвам и себе си, и Борето искаме да стане от години. Другата опция, Левски веднага да си намери друг треньор, да използва поне малко от тази пауза, защото трябва първата седмица ще се загуби тези преговори, за да свикна новия треньор, който и да е той, с отбора. Това е тайминга за Левски понеделник, втори, сряда и четвъртък. Айде да е петък, според мен, може да се проточи, но не бива да е повече. Чисто практично ви казвам тези неща. Мое мнение е, че тъй като доста се фетишизираше това общо събрание, за първ път наистина толкова от два месеца се говори за общо събрание, което в болшинството от клубовете в България, айде да кажем, минава така проформа. Тук се чакаше малко като срещата на Рейган и Горбачов в Рейкявик, там където подписваха мирния договор. И малко като така не е лош премерен пиар ход на Наско Сираков бе това. Според мен нищо чудно. И това с това партньорство да излезе в навечерието на общото събрание. Като лош или не лош? Не лош. Като не лош. Защото според мен те си стиснали ръцете още преди няколко седмици, но някакси може би се изчаквало сега. Така, защото ти каза, че ще прехвърчат евентуално искри. Ама сега пък Сираков ги цака с доста сериозен кос. Ще ти кажа, защото се опитвам да
Това, разбира се, са преговори между компания и футболен клуб. Нашата работа е да знаем какво става, доколкото можем. Информацията ми е, че те имаха принесена договорка много отдавна. Но служителите на компанията през целия месец август, а и през месец-два назад, работиха, за да видят, защото ще отговоря и на Явор по това, защо не е само спонсорство, според мен. Искаха да видят реалното състояние на Левски, да видят задълженията, да не излизат нови неща и така нататък. Дори се говореше, че могат да вземат акции, прословутия пакет на Тити или нещо подобно. Днес декларираха, че няма да се взимат акции, но те искаха да видят състоянието, защото ще влезат с много пари, ще влезат с хора в ръководните органи на Левски, дали в надзорен мисия, не съм сигурен за управителен съвет, че имат думата, предполагам, при избора на изпълнителен директор и ще влезат с хора в администрацията на Левски, стремейки се това, което много пъти сме говорили, да го модернизират клуба. Левски е даван често за пример, положително работейки с прословутите думички маркетинг, мърчандайзинг и така нататък, но има много накъде и аз силно се надявам такава компания, защото виждаме в футболния бизнес, че тези компании са много напред. Дори техните реклами са най-иновативни, грубо казвам и така нататък. Тези хора да помогнат и в тази посока, да се раздвижи администрацията на Левски, там са едни унили хора, които също са без заплати, отбора пада, много загуби се натрупаха. Всичко това би трябвало да е свежест. А конкретно от това въпрос... Явка, представи си, ако маркетинга на Левски изостава, значи това на ЦСКА трябва да е... Така е, той е той така. Не, дай да не ги сравняваме, е може да ги се, защото е срамно положение. Аз го казвам в полза на Левски, защото ако техния зле, значи това на ЦСКА е първобитна тера. Какво ще ти кажа, че онзи ден, когато правих бутонките, кой да е беше, Левски игра в събота, нали си така? Опитах се да видя дали е подписан договор, защото ти казваш, че днес е сложен. За да, когато правя нашия влог с тебе, общо и си говоря за Левски, да съм точен, за да не подвеждам хората. Говорих с възможно най-сериозните хора, които му едиха, че договорът не е подписан. Технически няма подписите на шефа на компанията и на Наско Сираков. И той официално бе подписан вчера. До последно наистина. Общото събрание, но ето както избори за президент, ако щеш на големите клуба в Европа, има, нали, там всеки кандидат си цака с някакъв ход, има, нали, в последния има момент. Има фенски фракции, сега които... Сега ми хрумва един въпрос, извинявай. Влизането на хора в управата на Левски трябва да мине официализация през общо събрание, нали така? Обвързан ли е този договор с това нещо? Не ми е силата. Тото утре, ако значи, не стане... Ето, не ми е силата тук, каквото не разбирам, ти казвам не разбирам, може някой да е просто този отговор, но знам, че със сигурност и обикновени фенове, които са си купили акции, Ники познава достатъчно наши приятели, фенове на Левски и колеги, които имат акции и са вътре, и журналисти има такива, и фенски фракции, които са крайно недоволни, меко казано, от управлението на Сираков. От пасивността му през това, което сме говорили и ние и така нататък, той утре предполагам, че ще чуе тези оценки, ще трябва да отговори, но със сигурност сключването на този договор е много силен кос за Сираков след критиките, които получи след цялата сага, не искам да се връщам към Джо Диксън и така лекото унижение, което претърпя и той, обявявайки всичко останало, този договор в момента го дига над повърхността и него. Аз сами усетих днес малко пауър в гласа му, защото никой ръководител не обича и да ръководи компания, на която не дава заплати. Много беше ни, повярвайте ми, много беше ни са гарда в футболен клуб Левски, не в отбора. Отбора е само функция на това, на терена. Така че ако имате въпроси, да, и тук питах се да обясня на хората какво знам и какво... Ами тук на тази ще засили селекцията тогава, така не, да говорим. Само един тук въпрос е треньора. Един междинен въпрос, защото то е свързано с селекцията. Хубавото е, че Сираков този път намери сили. И каза той, даже това беше първото му изречение, ако не се лъжа, че не чакайте златен дъжд. Защото предишния път, когато на същата тази масичка стоеше човек пак с бутилка вода, както днес, но далеч по-нервен, изнервен един човек, през течето беше същото, тогава той човек говореше за някакви 250 милиона, нали, което в сравнение с инвестицията, която сега предлага партньорите, е може би в... десетки пъти там, не знам математически как се ще ти, по-малко. И не случайно Сираков наблегна на това, защото да не си помисли някой, че ето това е заместителя на Джо Диксън. Не, защото от 250 милиона до няколко милиона годишно, което е нормално.
тук идва и, тук идва и връзката с Мари Штилов. Защото е нормално Мари Штилов, като много успял български треньор, дали е най, дали един от най-успелите, със сигурност е там на върха, да си иска сериозно заплащане. Защото той знае, че ако дойде тук, го чака страшно много работа. Той ще е и спортен директор, както бе анонсирано, той ще е цялата власт. Горе-долу, Стойчо Младенов, който си говориха преди няколко дни. Ние от 100 години повтаряме, че Стойчо и Мари са хората, които могат да изградят двата клуба и да ги дигнат на крака. ЦСКА взе Стойчо, сега Левски се опитва всячески да вземе Мари. Но няма да може да се предложи някаква колосална заплата на Мари Штилов. Тоест, ако при уния фантасмагорични пари на Джо Диксън си мислехме, че за 200, колко бяха 52 милиона долара, да му кажеш на Мари или на който иде, е ти 100 бона за тебе, екипа, дерзайте, е ти по 2 милиона, вземете 2 бразилци, това няма да стане. Тук ще се предложи една много по-скромна сума и самия Стилов ще трябва. Говоря какво вече тук. Какво разбираме ние за скромна сума в България? Тук аз доста ми се размива това понятие на мен. Значи, да кажем, че съм дочул сума, но няма как да кажа, не е коректно и няма да кажа никога, защото говоря само проверени неща. И не ми е работа това. Никога не обичам да гледам в канчето на другия. Искам да кажа, че Стилов е в правото си да приеме или не. Много ми се иска да приеме. Аз наистина 100 пъти го повтарях. От поне една година съм обещал, че няма да по никакъв начин, дори приятелски, да му викам Мариела. Той трябва да си реши двете посоки. Аз лично ще уважа неговото решение, защото колкото и да ми се иска, пак казвам, да се върне. Аз от 15 години чакам Мари да си дойде на Герена. Както вие чакахте Ники, особено Стойчо. Много се зарадвам да дойде. Само... Поделяш ли мнението за Стоилов, само да продължиме думата, че той е достатъчно влиятелна личност, дори за сините среди. Може ли неговото да или неговото не да се окаже един вид, да окаже своето влияние върху възгледите на феновете? Има ли го светлото бъдеще пред Левски, организацията, която тук е много се анонсира, или щом той няма доверие в нея? Тук е много деликатно. Опитвам се да следя в социалните мрежи последните месеци. Покрай Джо Диксън се хванах много да следя настроенията. Напоследък се засилиха и не са малко сините фенове, които недоволството от това, че Мари не е дошъл. Ядосва се, че мисли вече кой ден поред. Да, защото само това е във връзка с това, сравнението между него и Стойчо Младенов, за сега разликата е, че Стойчо Младенов два пъти имал два периода, в които е водил ЦСКА в най-тежките кризи на червени. Мари реално не се е връщал в Левски от тръгването. С липсата на пари, така, при лупи и така нататък. Усещам, че не малко са тези настроения. Абе, той само за пари мисли, той сребролюбец и така нататък. Предполагам, че и самия Мари много добре знае тези неща. Разбира се, огромната част е, айде да Мари дойде, да ни оправи. Със сигурност, ако Стилов дойде, нали, от една страна ще бъде подложен и той самия си го мисли това, какъв товар ще поеме. Е, сега вече Левски ще играе, вие ще ме базикате, дойде ли, айде вече Левски тръгва да играе като Барселона. От друга гледна точка е ясно, че това няма да стане веднага. Тежка е програмата, тръгваш с Локо Пловдив, гост, опрям стената, отиваш... Не бе, кам ти старта. С който разполага по-скоро. Отиваш на 48, отиваш на ЦСКА и Стойчо Младенов, отиваш на Лудогорец. Той ще има 4-5 мача алиби със сигурност. Абе, няма алиби за никой бе хора, не го ли разбрахте? Аз самия ще повтарям и Борато ще повтаря. Оставете Мари да работи, намира, защото сме сигурни, че той в някакъв момент ще успее. Но той ще трябва да реорганизира клуба, трябва да търси селекция. Днес беше намекнато, че може да му се помогне с още два футболисти. Дали той, дали следващия треньор. Никак няма да му е лесно и той прекрасно осъзнава. За това се бави цялата работа. Въпросът е, ако не е той, в Левски трябва да имат план Б, който да заработи по най-бързи начин, защото наистина не бива да се губи абсолютно никакво време повече. Дали ще остави Тошко Симов, дали към него се прикрепи още един човек, за който се говори и така нататък. Това са варианти, които за сега Сираков каза, че не мисли, защото силно се надява Мари да се навие. Насреща пак кам, ще бъде и човека от Пансбет. Аз не е тайна познавам, лучи го познавам не от друга, да не от бизнес срещи и обяди и коктейли, на които принципно мраза и не хода, където ходят хора с костюми. Я го познавам от сектор В. През годините сме се запознали, дори не знаех, че работи в тази компания. То от феновете, които на почивката идваме и си говорим. И мога да гарантирам, защото сме партньори в радиото, че изключително коректен и възпитан човек. Поне аз съм с такива впечатления през годините. Познаваме се, виждайки се на стадиона, разменяйки 5 думи на почивката на матча. Така че аз съм доволен от това, което става в Левски. Мисля, че стабилни хора влизат. Дано да е така. Пак към България сме.
ЦСКА подписа с друга конкурентна компания. Не забравяйте, че сега при тези нови, за които се говори рестрикции, нова вълна на COVID и така нататък, тези компании също пострадат и удря, защото им затварят... Доста не, затварят им евентуално... Имат игрални зали. Игрални зали, наземния хазарт, както се казва, и това се говори за всички, защото те помагат на отборите. Общо взето, българския футбол се крепи само от три, да речем, нали? Са толкова, да не обида, някой май са три. Те също страдат. И когато им намаляват приходите, това автоматически ги удря в рекламни договори и така. Всеки лев се смята. Искам и феновете на Левски и на другите отбори да знаят, че вече наистина сме във фаста, в която се смята всеки лев. Убеден съм, че и Гриша Ганчев си смята всеки лев и Киро Домощиев, на който му влизат десетки милиони и така нататък. От това пак си смята всеки лев, защото там са много високи разходите. Хайде да включим и Борето, ако искате в разговора. Той е по малко по-различна тема. Ще говори именно победата на Левски над Берое в последния кръг от първенството, който се изигра. Здравейте, уважаеми зрители, здравейте, колеги. Ще опитам само в рамките на няколко минути да споделя своите впечатления от това, което видях на последния мач на Левски, домакинството срещу Берое. А и разбира се, може би леко анонсиращо това, което очакваме да се случи утре в синия клуб. В петък ви казах, че бих бил много доволен, ако Левски не загуби този матч, т.е. ако завърши поне наравно, с оглед и класата на Берое и състоянието на Левски, най-вече психологическо на футболистите, защото продължавам да твърда, че тези играчи не са толкова лоши, че от 5 мача да загубят 4 и да спечелят само един. Оказва се, че наистина е така, но къде се крие разковничето на успеха срещу Берое? За първи път от началото на сезона Левски игра тактически умно, тактически грамотно. Отминаха времената, когато всеки отбор, който излизаше срещу Левски, се прибираше от първата минута и сините го газиха, търсейки бързо гол, че и втори и така нататък. Няма го това време вече. Няма и да го има скоро, може би, но истината е, че левскарите поне в два от мачовете, които загубиха, можеха да вземат някоя и друга точка, ако бяха играли малко по-умно и малко по-интелигентно. Левски очевидно не е в състояние, в което да притиска своите съперници от първата минута и точно това явно беше разбрал Тодор Симов и неговия екип, че срещу Берое много трудно сините могат да се надиграват, така че да доминират и разпечелят матча. Именно тази умна игра доведе и до позитивния в крайна сметка резултат, макар че до него се стигна много трудно, въпреки отличното първо полувреме. Поне до 35-та минута, когато Хупчев беше изгонен, но пък малко по-късно Боби Цонев с великолепния си гол на практика даде надеждната предина, която сините така и не че успяха да сдържат. Да, веднага ще кажем, с известна доза късмет, защото през второто по време Левски се прибира твърде близо до своята врата и само може би някои неточности в играта на старозагорци им попречиха да вкара втори гол и да изравнят, кой знае какво можеше да се случи по-нататък. Това обаче по никакъв начин не прави победата на Левски незаслужена, напротив. Изтръгнаха момчетата с много битка, с много сърце, с много воля, каквото трябва да се очаква от тях на този етап, когато майсторството отстъпва на желанието. Това вече е извън съмнение. Така че много важна победа, много важни три точки, които леко отлепиха Левски от място, на което не му се полага да бъде по никакъв начин. И сега основната част от феновете, да не казвам цялата фенска маса на Левски, очаква Дъна Хикс. Дъна Хикс е 31 август, а това е утре. Утре ще бъде общото събрание, след като вече стана ясно, че Левски подписва договора с новия си спомоществувател. Сумата, без да е втрещяваща, изглежда доста добра, поне това, което се говори. Може би ще разберем много скоро, ако вече не е разбрано, защото в момента записвам, както се сещате. Но ще бъде поне успокояваща и се надявам, че на този етап ще бъде направено и адекватно предложение на Станимир Стоилов да се завърне начело на Левски. Цираков правилно каза, това е най-добрият, най-адекватният вариант към този момент. Станимир Стоилов да се върне там, където му е мястото. Сега дали ще стане, това вече е отделен въпрос. Но утре на общото събрание, предполагам, че ще има много различни мнения. Ще има със сигурност доста недоволни фенове от това, което беше свършено през последната година от ръководството, защото то извън всяко съмнение допусна много сериозни грешки и може би Левски нямаше да бъде точно на това дередже, на което е в момента, ако някои неща бяха премислени малко по-добре. Това, разбира се, остава в миналото, по-важно е бъдещето, като аз искрено се надявам, че на общото събрание утре ще има много мнения, но нека да бъде запазен добрия тон, нека да го направим по-левскарски. Гледайте допълнително видеосъдържание от предбанята онлайн само на сайта maxsport.life.